Партийните заявки и очакванията на избирателя. Анализ на политолога доцент Милен Любенов. И още. Бъдещето на енергетиката ни и обещанията на политиците. Разговор с енергийния експерт Иван Хиновски. В денят на живо с Наделина Анева след новините в 17. Да, уважаеми зрители, изборът на България – седми опит поред. Професор Огнян Кунчев е тук при мен, много добре познат на вас, експерт, математик, с когото ще стартираме разговора на политическия терен, а в една малко по-различна посока. Здравейте, професор, радвам се, че сте тук и че приехте поканата ни. С вас си говорихме неведнъж вече за теорията на коалициите, по която вие правите едни много любопитни изчисления и прогнози, и затова ви поканихме сега на база на първата социология, която ние ползваме в случая, това е Тренд, социологическа агенция Тренд, да сметнем и да видим какви са възможните конфигурации през тази ваша теория. И за да бъдем максимално коректни, понеже сме в предизборна кампания, отново, понеже ще стъпим на тези данни, трябва да кажем паспорта на изследването. Данни от проучване на Тренд по поръчка на 24 часа, посветено на нагласите на българите на старта на предизборната кампания. Изследването е реализирано в периода 17-24 септември тази година, чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице с сред 1003 души на възраст над 18 години. Направили сте вашите изчисления на база данните на Тренд, изчислявайки прогнозния брой места като мандати в парламента. И тук има един фактор D2, страх от непреизбиране, но разкажете ни на база на какво стъпва тази теория и след малко ще отидам при бялата дъска тук в студиото. А напред да отбележа, че аз съм от Института по математика и информатика на БАН и не съм платен от агенции по никакъв начин. Важно уточнение, абсолютно. Още повече от Тренд. Не съм от Тренд. Да. Тази теория, която съм вече нееднократно сме говорили тук, нали? Тя е теория на коалициите, се казва. Тя е част от теория на игрите в математиката, е една много известна област. Фактически тя набляга на един компонент, съществен компонент. Ние не можем всичко да обемем. Вие знаете, при избори това са много сложни психологически фактори и други. Тук се фокусира тази теория върху така нареченият страх от непреизбиране. Значи отчита се какви са били резултатите от предишните избори, от следващите избори и се гледа колко се страхуват съответно всяка партия индивидуално, колко се страхува от това да не бъдат преизбрани. Това е водещият им страх, когато те, например, взимат решение дали да влязат някои коалиции и така нататък. Това е основното. Така. Тя в определен смисъл е едностранна, но до сега е доказала себе си като една от най-удачните и по света се използва тази теория. Теорията на двама учени, Барон Бейрън и Фере Джон. Тоест не е нещо, което вие си измисляте и напасвате нещата в момента. Не, аз нищо не напасвам. Угода на някого, важно е да го кажем. Това, добре. Да, точно така. Много е важно. И освен това имам двама сътрудници, асистент Георги Симеонов и доцент Георги Бояджиев, с които работим заедно, така че работата. Поздравяваме ги и тях. Да. Заповядайте сега да се изправим с вас на дъската. За да започнем с изчисленията, сега аз пред себе си държа една таблица, която вие сте изготвили, където сте сметнали мандатите на партиите и след това започват различните конфигурации. Давам ви думата да може би първо да покажем мандатите. Нямам представа. Първо да покажем мандатите. Ето, това е най-напред да покажем прогнозните резултати на Тренд. Хайде. Да ги сложим тук, да? Или как ще бъде... Аз предлагам да напишете ГЕРБ СДС, да, съответно ГЕРБ СДС, колко мандата има. 24% са, да ви кажем като проценти. ГЕРБ СДС са 24,8%, Възраждане 15,6% от всички гласуващи. Продължаваме Промяната демократична България 15,1% от всички гласуващи. Така. ДПС 1 на Доган от 8,5% от всички гласуващи. БСП Обединена левица 6,9% от всички гласуващи. Има такъв народ 6,9% от всички гласуващи. ДПС на Пеевски или ДПС 2, ще му казвам, 5,8% пак от всички гласуващи. И тук са Меч и Величие, които попадат под 4%. Прага, да. Значи ние взимаме тези, които са над 4% и ги преразпределяме като 100%. Това трябва да се знае. Значи имаме и не подкрепям никого 3,9%. Сега да погледнем мандатите. Вие съответно... Да, ето я.
Тя е тук. Но тук вече ми се иска да пишете на дъската, за да е ясно за, за нашите добре, зрители. Ето това можем да го вземем и да го пишем. С какво да го пиша? Имате? Ето. О, чудесно. Всичко сме подготвили. Въпросът е да го направим нагледено за нашите зрители. Така, започваме с първата. Ама първата да я пишем с думи или как, ГЕРБ? Да. Пиши ги с малки букви, за да е по-бързо. Това нещо не върви. Така, броя на мандатите, по които е прогнозиран, 71. Така, следващата е, втората е Възраждане. Според това проучване, да. С 45%. Да, според това проучване, според тренд. Така, следващото е, беше ППДБ. Те имат 43 мандата, прогнозни. Всичко е прогноза. Да. Тук не говорим. След това, тук следва, мисля, че ДПС е едно. Така, ДПС е едно. Те са с 24. Сменям ви да, веднага маркерчето. Да, сменяте, да, чудесно. Показва, че бързо можем да реагираме. Следващата е БСП. О, чудесно. Така, те са с 20. Така. Следват... Тук следва, коя беше Итана, има такъв народ, 20. И най-накрая ДПС, пише го е 2, да не се обижда никой, че е втория, ама така са. Ама, само да отбележим, кое е 2? ДПС 2 е Пеевски. Тази на Пеевски, да. ДПС 1 е на Доган. Служете едно път тук, едно... Е, добре, да. Че с тези това... разделения вече добре, да е ясно. Да, е. 17. Добре. За тая прогноза. Значи ето още веднъж ясно да се вижда. Да. 45 хората да се ориентират. Това е прогнозата на тренд. Ако дойде друга агенция с други... Това са процентите изчислени да. В мандати от професор Кунчев, да го кажем иначе така. Всеки може да ги изчисли, същите са. Просто няма еднозначно е това. И сега идва теорията на коалициите. Така, и сега идва теорията на коалициите. Първо, най-интересното е именно фактора страх. Фактора страх ни е с D, се означава, то е едно число. Така. Като процент го формулираме. Доколко се страхува тук една партия от непреизбирането на следващите? Кой е най-страхлив според тази теория? Най-страхлив според тази теория, трябва да ви кажа, тук са последните ДПС-2. И освен това и тези четвърти, кои са? Четвъртата е ДПС-1. О, да. Ами да. Те имат голям страх от непреизбиране сега. На какво? На база на какво? Да, напишете ги. На база на какво се изчислява това? Предишните избори. Значи това е, трябва да ви кажа най-напред. Тук нещата са малко разкашени заради това, че ДПС го нямаше в този вид. Нали? Той се разцепи. Станаха две. Станаха две. Намалява им се броя на мандатите при това очакване. Така. Нали? И съответно, тук се получават едни такива фактори, при които те имат по-голям страх. Сега, доколко това е реалистично, има някакъв резон, нали? Но това е най-неточната част. Добре. Тук не може да го гарантираме за ДПС сега, колко се страхуват. Според мен се страхуват повече от всички останали. А на другите, вижте какъв им е страха. 80%. Съвсем грубо ги пиша. След това следва с 90%. 90% кой е? Това са по-малкият страх. По-малкият страх е по-големи проценти. Трябва да ви кажа. Това да не се бъркате. 85% е ППДБ. Следва ДПС 1, както казах, е 78%. Следва БСП с 80%. Еми и те не са далеч от страха. 95% най-малко се страхуват. Итана. Безстрашни. И следва БСП, да. И тези са 55,6%. Така. Това е... в основата на тяхната стратегия, приправена на коалиции. Това се отчита доколко те са склонни да правят коалиции. Тези ДПС-та изглежда, че са най-склонни да правят коалиции при това нещо. Също и БСП е склонно да прави коалиция. По-малко склонни са от ППДБ. А най-несклонни са... Не, и ГЕРБ иска да прави коалиции, най-много не иска да правят коалиции Възраждане. Ми то някак си, както виждате, си личи. Интересно е това с страха. Ще видим дали има някаква връзка наистина с реално подреждащите се събития от тук напред. Сега. Много любопитно е за мен дали партиите изчисляват всичко това през тези формули.
Обръщам страницата. Интересно е тук. Казахте, кои са най-склонни да правят коалиция. И хайде сега да видим по вашата теория на коалициите. Всъщност, как се случва това на практика? Ами, на практика, и кои са възможните коалиции според вашите изчисления? Коалициите и вероятността да се случат коалиции също чрез проценти. То не е съвсем вероятно. Има няколко модела, обаче, да кажем. Имаме тройна коалиция, като разглеждане точно на модел. Така, да. Имаме и четворна. Точно така. Като вие в предварителния ни разговор, сега преди да влезем в ефир, казахте, че за вас четворната сякаш е най-реалистично. Най-реалистична е четворната коалиция, именно, да. Четворните са, така, чакайте, извинявам се да вземем това. Нищо. Тройните коалиции, ето ги тук са тройните коалиции. Така. А, вие ми дадахте другите листа, то заради това стана така. Ето ги сега, да видим тройните коалиции. Хайде. Да ги, пак ли да ги пишем или тук съм ги написал хубаво и ясно, четливо? Защото са доста, тройните коалиции са доста, вижте. Дайте да напишем все пак. Да, кажете си. Първата е ГЕРБ-СДС, Възраждане и ППДБ, която вие изчислявате. ГЕРБ-СДС, да. Възраждане, да. И ППДБ. Така. Това, понеже... С вероятност 4%. Вижте, то не е вероятност. Е? Еми, много ли е, малко ли? Малко е. 4%. Добре. Малко е. Да, вижте, другите са 9%, 11%. То не е вероятно съвсем точно казано тук, направо да ви кажа. Mm-hmm. Така, мандатите им са 159 тук. 159 мандата. Всичко пак, но... да кажем, на база на данните на Тренд. Но е на 4%, точно така, на базата на Тренд. След това 1, 2, 4, ГЕРБ, СДС. Възраждане и ДПС, Доган е това. И ДПС, 1. Точно което така. Е на Доган. Така сте го кръстили. Доган, да. Доган. Добре. Е номер едно. Те имат 140 мандата. И вероятността за случването е 9,2%. Тук имаме по-висок процент. Да, това е по-добре. Така. Следващата възможност е ГЕРБ СДС се възражда с БСП. Значи виждате, всичко се повтаря и с БСП само, че тук. Да. Колко мандата? 136. Абсолютно достатъчни. И 9,7%. Ами, виждате, че така може да се случи. 9,7%. Това са вече доста по-вероятни. ГЕРБ, СДС, Възраждане, Има такъв народ. ГЕРБ, СДС, Възраждане и ИТН. Има такъв народ. Пак какво стана? 136. И те са с 136 мандата. И е 7,5%. Ами не е съвсем лошо. И тук стигаме до едни 11% вероятно за реализация, където виждаме ГЕРБ, СДС, Възраждане и ДПС 2, ДПС на Делян Пеевски. Втората, да, ДПС на Пеевски. Добре. Значи пак Възраждане, ето вижте какви такива интересни комбинации. ДПС 2. ДПС 2 или както казахте, Делян Пеевски. 11,5%, 133 мандата. 133, еми 133. Колко процента е? 11%. 11,5 сте изчислили. 5%. Добре, 11% пишем. Еми, доста си е. Имаме други конфигурации. ГЕРБ, СДС, да. ППДБ, ДПС, да на Ахмед Доган. Да ги напишем пак. Те са каква вероятно са? Тъс процентите им колко са там? А пак около 11. 11,3, 11,8. Тогава значи ГЕРБ, СДС, ППДБ, ДПС. И ДПС кое? Едно. На Ахмед Доган. На Доган, Алианса. Добре. Това е 138 мандата. Ами ето, добри мандати и вероятността е доста голяма. 11,3%. Така. Добре, следващите само ще ги изчита. ГЕРБ, СДС, ППДБ, БСП 11,8%. ГЕРБ, СДС, ППДБ, Има такъв народ 9,2%. И моля да се спрем на всъщност най-големия процент като вероятно за реализация. 14% имаме тук за коалиция потенциална между ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и Движение за права и свободи, Ново начало на Делян Пеевски. Да. Ами интересно, да. 14%, 131 мандата. Айде, де. Каквото излиза, това трай. Виждате в момента като възможни конфигурации според теорията за коалициите. Това е тройна коалиция. Тройните коалиции, да. Да вземем четворните коалиции. Да. Хайде да погледнем, да, на финала. Няма да ги разписваме всичките. Ако искате да изберем най-големия процент, който излиза във вашето изчисление. Ами, дайте да гледаме. Ето, тук са 8% едно. Така. Така. Еми, това е 9,5, 10%, 9,9%. 11,7% имаме тук. О, 11,7, да. Ето, вижте, забелязахте. О, но имаме и ни. 16%, да. 24. 24, да. Добре, значи с най-голяма вероятност, което излиза тук според вашите изчисления, 24,9%. Дайте да го напишем. Кои са те? Аз не ги видях. Да отметнем това, защото тук да не се объркат хората, тук имаме 4, четворна коалиция. Те може да не си знаят, че са с голяма вероятност.
Значи казахме 24, ГЕРБ СДС. Ми най-високият процент гледам от всичко, което е излязло. Да. ДПС е едно. Нямаме време да разписваме всичко. Там. Едно. БСП. И ДПС 2. А, професора, искам да ви кажа, че тук и аз бих оспорила тези изчисления, но звучи малко странно. Ма те, това е... Въпреки, че в политиката всичко може да очакваме, но звучи направо изненадващо. Това е едностранно. Това е едностранно. Страхът им е такъв от непреизбиране. На основата на само на този страх, не да. На нещо друго. Добре, т.е. не можем със сигурност всички тези изчисления да ги трансформираме на в живота, пряко не. В реалистична среда. В реалистична, защото те си имат и други аргументи. Не мога да си го представя, признавам се. Ми сега това е положението. ДПС 1, ДПС 2, като се съберат, стават голяма сила. То очевидно. Финал. И тук виждаме 20% цяло и 3. ГЕРБ, ГЕРБ СДС, БСП, БСП има такъв народ и ДПС. Значи ГЕРБ, БСП има такъв народ, ДПС 2, 128. Ето го, 23. Ето, добре. Значи, да. Ами това е. Направихте тези изчисления. Сега някои от нещата не ми се виждат как ще се случат, но пък ще видим какво ще покаже времето. Ама то взимайте от всичките с големите проценти. Тук и гледайте, кои не удовлетворяват такива, не са много отблъскващи се. Вземете от тях някои и това да. Вече е по-реалистично. Благодаря ви за тези изчисления. Ще ми оставите всичко, обаче аз да си го прегледам. И ще ви поканя да отново след 27 октомври, за да видим на къде клони страха на политиците и как тогава изчисленията пък какво ще покажа, защото тогава ще имаме истински вече конкретни данни, истински, като казвам, визирам конкретно вота на избирателя, защото в момента стъпваме на база прогнозните. Прогнози, разбира се. Това е само една прогноза. Да. Така че благодаря ви още веднъж, професор Огнян Кунчев, математик от БАН, когато каним така винаги около избори, за да видим какво показва теорията на коалициите. Видяхме тройните коалиции, четворните, онези с най-високи проценти. Какъв е индексът на страха? Мога ли така да го нарека? Точно ми на може да. Индекс на страха, поне за сега не съм видял така. Фактор на страха, му казвам. Индекс на страха. Фактор на страха. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, останете с нас. След малко очаквам тук в студиото и политическите наблюдатели, с които вече да се приземим на реалната политическа сцена, за да видим как и с какво конкретно като заявки претендират за нашия глас кандидат народните представители.